Така, вдигнете ги тези зелени и оранжеви знамена да ги видят всички. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа, много исках да изляза с сина си, който е на първия ред, и с дъщеря си, да бъдат до мен. Да чуят ясно това, което ще кажа. И да знаят, че баща им се е посветил на една кауза. А аз от своя страна да зная, че съм поел ангажимент не само пред вас, пред българския народ, но и пред децата си. И нека знаят, че баща им е поел ангажименти да работи за свободна, демократична и просперираща България. И нека аз съвършено да бъда наясно, че няма по-голямо проклятие от проклятието на децата ти. И ако само една стъпка отстъпя назад и предам каузата на реформаторския блок, те ще ме съдят утре. И нека кажа още нещо. Аз силно вярвам, че те вероятно ще запомнят тази днешна среща. Вероятно, когато станат големи, ще си спомнят за днешния ден. Тогава, когато България е различна, тогава, когато е управлявал реформаторския блок, тогава, когато България ще бъде достоен член на Обединена Европа. Ще си спомнят и ще бъдат горди с това. Но аз искам да кажа нещо много важно. Обиколихме България. Видяхме и усетихме престъпленията на комунизма. Защото днес имам голяма надежда, голяма вяра след това, което се случи в Украйна. Защото от вчера украинските комунисти бягат. Те са страхливци, както винаги са били в цялата ни история. Така ще се случи и в България. Днес българският народ казва какво вие ще направите. Аз обаче имам нещо, което ме тежи и искам да споделя с вас. Мнозина ме питат, тук е Касим Дал, тук са мои репресирани приятели, които толкова дълго време прикараха в лагери и затвори и днес са с нас. Те са близо до мен и ми дават голяма вяра и надежда да продължа напред. Но това, което ме питат, дали ние ще простим, след като видяхме онази прегръдка на Лютви Местан с Станишев, който се извини за преименуването, за възродителния процес, и ме питат, ако те се обърнат към вас и поискат прошка за това, че екзекутираха лидера на Обединената демократична опозиция и лидер на БЗНС Никола Петков, за това, че екзекутираха хиляди, разбиха семейства, прогониха хората, вие ще простите ли? Само след няколко дни е прошка и аз с ръка на сърцето искам да призная пред вас, че нямам сили да простя на тези хора. Не само няма да простим. Ще търсим отговорност. Нека днешните управляващи, днешните министри много ясно да знаят, че ние ще потърсим отговорност и тяхното място е в затвора. Няма къде да бягат. Нека българския министър на вътрешните работи, нека всички онези, които издават заповеди за насилие върху нашите деца, върху българското студентство, да знаят, че утре ще им търсим отговорност и няма да им простим. Уважаеми госпожи и господа, вероятно искате повече от мен. Нека да спомена и още нещо. Не мога да простя на българските комунисти това, че наред с всичко останало екзекутираха българския дух или поне се опитват да го направят. Днес, виждайки ви вас, имам основание да вярвам, че не са успяли да сторят това. Защото спомням си онази реч на Ал Пачино в филма "Усещане за жена", която той каза, че като военен е видял много страшни неща, че е преживял страшни неща, но той казва, няма нищо по-страшно на този свят от ампутирания дух. Защото казва, за ампутирания дух протези няма. И аз вярвам, че когато днес сме тук, ние сме доказателство, че българският дух, духа на Ботев и Левски не е екзекутиран. Това поне не са успяли да направим. И това ми дава надежда да продължим напред. Но няма да позволим. Благодаря ви. Няма да позволим. Няма да позволим да продължат да експериментират. Няма да продължим да вярваме, че със своите проекти те ще успеят отново да излъжат българския народ. Уважаеми госпожи и господа, преди няколко дни си спомнех, незнайно защо, първото интервю на Бойко Борисов.
И си спомних, че той там много силно акцентира върху това, че неговият дядо е бил Никола Петков и е бил убит. Ние знаем това. Преди няколко дни видях интервюто на Бареков, встъпителното, в което дава много голямо основание на българския народ да вярва, че той ще се занимава сериозно с политика. И той не забрави да каже, че дядо му е убит от комунистите и е бил Никола Петков. Много лоши сценаристи са българските комунисти. Но аз видях и нещо друго. Когато той беше на интервю при Росен Петров, между другото, му каза, че срещнал майка му. И тя казала, колко голям държавник бил Тодор Живков. Много лоши сценаристи. Отплескаха работата, защото аз ви казвам, аз съм от семейство на Никола Петковисти. И няма нито един, който да харесва Тодор Живков. Не може да си от семейство на Никола Петковисти и дядо ти да е бил убит от комунистите и ти да си член на партията. И знаете ли, ясно е това. Преди няколко дни разговарях с един от моите близки приятели, земеделец Никола Петковист, прекарал повече от 11 години в лагерите и затворите, и той ме попита: момче, какво смятате да правите? Ще влезете ли в някакво отношение с ГЕРБ? Отговорих му категорично не. И той каза: добре тогава. Но ако все пак решите да направите това, да знаеш от мен, че от дълбок кладенец и от плитък ум излизане няма. Уважаеми госпожи и господа, благодаря ви. И нека да завърша с това, че не само БЗНС физически е в реформаторския блок. Ние сме с сърцата си. И ще отговоря така, както отговорил велики Илия Бешков, като го попитали дали е член на БЗНС, дали е в БЗНС, той отговорил кратко: не, аз не съм в БЗНС, БЗНС е в мен. Ние сме в реформаторския блок и реформаторския блок е в нас. Победа и нека докажем на следващите избори, че можем. Благодаря ви. Живи и здрави, да сте успех. Победа!